Горе слагаме един меч. Така. Така. След това целият ръст аспарух. Аспарух е добре. Така. Аспарух. След това, тук на надписите... Але защо не сложим Абитухол? Той е оригиналният. Чакай. Са надписи за изстрелата остава, допълваме с участието на Първа българска армия. Ще да се кажете Първа българска банка, без реклами. Да, защото сме медия. Вие сте, да. Значи, това съм го казал още лято и всички са да си кажа, които веха само е тези. Значи, това го предлагам. Второ, да знаят, че Путин в руското посолство има големи две тетрадки и се вписват имената на политици, тесни и широки, войници. Или само с тесни, с квадратчета. Не с едри букви. Значи политици, генерали, журналисти, които са критикували Путин и Русия, значи ще има операция Кобра една нощ. Ще дойдат тук и ги разстрелват в апартамента. Влизат, когато и се жена му стоям, пие кафе, няма. Да. Путин ще дойде и тук ще разстреля на площада. Тук. Путин ще открие ли новия паметник на Аспарух? Той за или против е Аспарух? Това си е наше. Той се е наше. Първо, той нали е от Чипровци. Защо Путин? Чакай, той се е наше. Путин е наш. Това ти казвам. Защо да е срещу това да е Аспарух? Така, защото тук е България и трябва да има в целия ръст това. Чакай, стана интересно, уважаеми зрители. Аз пиша книги, сега Библията трябваше да излезе. Напротив, има мотиви, че България да се разраства, да е велика, каза, решава ли да имаш любовница, рекой, що можеш? Сега подготвям аз да пея песни. Страхотни с китара. Го само в нашия ефир. Висоцки ряпа да еде. Най-добрите революционни песни са и любовни. Чао, Бела, чао. И сега, примерно, е такива песни. Стига дремане, да стъпим в стремето. И друго. Ако не аз и ти, то кой? Ще стъпи в бой. Такива песни пее. Има и рима. Не само рима, ами много ритмични. Даже във втория диск имам О, събуди се лъв балкански, народ гладуваш поведи. Ама не има мелодия, не така. То го има в диска, бе, то се прави. Хубави хора! Здравейте, уважаеми радиослушатели, телевизионни зрители, YouTube фолуари и останала сволоч! Вие сте с изненадващ нов епизод на вчерашния вестник. Като вчерашния ни вестник се нарича Румен Иванов. Румене, заглавие от 97 на 168 часа. Веднага. Дете печели мини мистер Попово, очаква го бляскаво бъдеще. Това съм аз. Бляскаво бъдеще получено. Предсказано. Сбъдано. Димитър Панев е с нас. Той е с жестомимичния превод, който прави чрез тестикулярния си апарат в момента. Ако имате инфрачервена камера, може да видите какво той се опитва да каже и да злепостави нас и... Аз виждам, че и други хора ни снимат отзад. Все още сме на паметника на Съветската армия. Това е последния ни вчерашен тук, всъщност, уважаеми приятели. И виждаме много токомини и се питаме защо няма веб-камера на отсрещните сгради, които всъщност създават носталгизъм по отношение на гледката, която предстои да видиме Верила. Нали знаете, че като Съветската армия падне, ще се види Верила. Да, това е много Верила е нещо средно между Витоша и Рила и затова е на средата. Тя е известна с това, че няма минерални извори. Също така с всяко отчупване на нещо от паметника се вдига с по 50 евро на квадратен метър жилищата от среща. Площ, да. Сега, за да информираме нашите слушатели и зрители кога ще бъде бутнат, ето тук хората са го описали много добре. 23-11-2023 числата, да. Които трябва да се играе. САК 23, това е регистрационния номер за зелената зона. АХО е автоматична хазова уредба. АК-16. Княжеската градина, така е наречен парка зад нас. Качваш се и се градинарстваш. ЕОД значи, че играят не като АД, а като ЕОД, защото едното е с... А кой трябва да черпи на 6 декември? Николай Денев. И 35 човека ще участват в обезглавяването на монумента. 35 човека лайкнали, споделили и жертвоприносили първото си дете, могат да участват в томболата за паметник. А ние забрахме да кажем всъщност, че снимаме първи епизод, когато паметника на Съветската армия остана без ръчички.
Можете, господин Кукудов, да зумнете, да видите, докато вие обясните всъщност защо. В момента най-вероятно адски много ги сърбят носовете, но не могат да се почешат, защото нямат И ръце. виждаме, господин Денев, победа! Победа! И революция! Победа, ето да... Господин Денев! Много ми е драго, не съм ви Моментален виждал. въпрос. Балканската по война. Фейсбук, че Какво трябва да има на мястото на този паметник? Ние предлагаме да има аз съм тангра. казал, Тангра. съм така. Ама не куха. Не, това е голям площад, централен место. И така, казах още лятото, всички се съгласиха, само е тук този боец не съгласи. Горе слагаме един меч. Така. След това целият ръст аспарух. Аспарух е добре. Така, след това, тук на надписите... Але защо не сложим Авитохол? Той е оригиналният. Чакай, не бързай. Тук местото е на Душел. Нали, тук аспарух и той изперих не аспарух. А Витохол, аз проучвам, пиша и книгите, това е нарицателно име, нема го. Тия периодите, когато това са други. Да. Той е събирателно за един период от 300 Съберят години. от 153 година, до 400 даже Локотница. почва. Така, сега, след това, къде са надписи за изстрелата, остава, допълваме с участието на Първа българска армия. Ще да се кажете Първа българска банка, без реклами. Да, защото сме медия. Вие сте, да. Да. Значи, това съм го казал още лято и всички са да си които веха при, само е тези. След това, в ляво долния ъгъл, в ляво долния ъгъл, а се пише, няма етап, а това от лятото как снима оператора ни. Той е стъжант. Пише 150 хиляди на българска армия. Левел, където има та права. В десно ниско пише 35 хиляди убити българи, войници. И лично баща ми нямам предава по голема рана. Това е положение. Това площад е голям, величествен, никъде няма на аспарух, не изперихме. Ето това да използваме. че и ние сме участвали. Трябва да е наш. Трябва да е български. Така, аспарух, това е положението. И пиша от лятото, а и онзи ден по Фейсбук, че значи това го предлагам. Второ, да знаят, че Путин в руското посолство има големи две тетрадки и се вписват имената на политици, войници. Или само с тесни, с малки букви. Не с едри букви. Значи политици, генерали, журналисти, които са критикували Путин и Русия, значи ще има операция Кобра една нощ. Ще дойдат тук и ги разстрелват в апартамента. Влизат, когато и се жена му стоям, пие кафе, няма. След това други ги карат ги влакови композиции да нахранят белите мечи Сибир. И на този боец няколко пъти му казвам, ето тук беше. След това, когато правят в руската църква и когато палаткова лагер пред Министерски съвет, че лично теб ще откара Сибир на храни няколко бели мечки. Да пожелаем на нашите децата и да се знае, и тук написах онзи ден, че тук тези, които са наредили и които употребяват тук да разрушават, ще бъдат разстреляни на този площад. Ама нали ще правиме на този. Те освобождават. Няма значение деня. Деня няма че. Няма значение, когато и да... Да, Путин ще дойде и тук ще разстреля на площада. Путин ще открие ли новия паметник на Аспарух? Той за или против е Аспарух? Не, това си е наше. Той се е наше. Първо, той нали е от Защо Путин? Той се е наше. Путин е наш. Това ти казвам. Защо да е срещу това да е Аспарух? Така, защото тук е България и трябва да има в целия ръст това. Значи те сега зависи откъде ще почне. Ама може не местото, бе. Аз ти говоря, че да си остава тук и на целия ръст отгоре до долу. Отгоре на паметника 2 етажа. Паметника остава и то отгоре до долу Аспарух. Не, така си остава, не се бута. Целият ръст Аспарух. Това е моя идея от лятото. Ами добре, да си пожелаем проекта да... Не, и казвам да знаят, че тези, които сега го деца ще бъдат разстреляни тук. И тези, които пипат, работят, ще им изсъкнат ръцете. Той има няма, те ще поставят Аспарух. Ама Аспарух... Тангра не суши ръце.
Няма една ръка е сушена от Тангра. О, ма, чакай, ако чакай, не фанах. Чакай, стана интересно, уважаеми зрители. Аз пиша книги, сега Библията трябваше да излезе. Напротив, има мотиви, че България да се разраства, да па велика, каза, решава ли да имаш любовница, рекой, що можеш? Тангра разрешава. Много хубаво интервю, това е ексклюзивно. Тангра е един либерален бог. След това, няма и реклами. След това, мъжът, ето и полицайта, който бие тук на хора протестиращите, веднага му убива уръдието за прехрана. Като с Боби Михайлов, като така, уръда му овцата. И тогава той умира от глад, защото жена му отива при комшията. Ако няма овца, да. Не, той не може да обслужа жена му и тя отива при друг комшия. Много ви благодаря, уважаеми зрители. И да пожелавам на децата весела Коледа и весела Коледа, здраве. Вие къде ще посрещате? Малко така за зарибявка. Ами там при сина и там неговата жена. Весело да си ядете цялото семейство да сте здрави. Така, другото ще сега подготвя. Така не, друго подготвям, тя сега трябваше излезе голямата Библия на Тангра. Второ, подготвям четвърти диск. Диск? Аз имам 3 диска с песни бунтовни. 16 бита, така. Аз познавам китарист, който може да спасим България, другата смяна революцията, време за революция и трета любовни песни. Сега подготвям аз да пея песни. Страхотни с китара. Го само в нашия ефир. Висоцки ряпа да еде. Най-добрите революционни песни са и любовни. Чао, Бела, чао. И сега, примерно, е такива песни. Стига дремане, да стъпим в стремето. И друго. Ако не аз и ти, то кой? Ще стъпи в бой. Такива песни пее. Има и рима. Не само рима, ами много ритмични. Даже във втория диск имам О, събуди се лъв балкански народ, гладуваш, поведи. Ама не има мелодия, не така. То го има в диска, бе, то се прави. Но аз това, което е написано в диска, още по-бързо. За ритмичност, както Лили Иванова сега променя. По-бързо, защото знаеш, напълно, като тръгнат войските, бие тъпана и ти вече духът и да... Кога ще излезат вашите дискове и къде можем да... Ама те ги има... Първият диск 150 съм продал, ще те отпечата втора. Кога ще бъде построен паметника на Хана Спарух над този паметник? Аз предлагам... няма какво да поставям, той е тук, монументът е тук. Казах, върху него, отгоре до долу. Това от лято от 100 пъти пишен се най-логичното готова тук. И той е готов, ето, няма да строим така твърта. И местото е така величествено. Благодаря ви, живот и здраве на Великден, да можем да... След Нова година подготвям моя... То сега са пости, не може да си позволим повече. И така. Но постфактум. И готвя. След това още една книга величествена подготвям сега. Която ще оставим тайна за нашата аудитория. Учебник. Пишете долу в коментарите. Учебник по родолюбие за деца и възрастни за всичко от хиляди години пред това. Даже цивилизацията на Спарух и моето село от 10 години, тук България са в тяло. Тлачене. Оходен само моето от 6 години. До Борован, до Тлачене има така и към Бясата. Значи, величествени книги, трябва революция. Трябва сега, освен това, събирам мисля другата седмица, мисля в Бетато провеждам учредяване на движение за България. Централния прес-клуб, там дето има микрофони. Учредяване движение за България, благодарен са народа. Най-патриотично. Всички тия партии се забраняват. И ни очаквате веднага след този епизод с нов епизод имаме нов събеседник, тизър. Така, дух, късмет и щастие. Нека бъдем щастливи всички. Много ви благодаря. Всичко добро. Живи здрав! Хубави хора!